Здравейте, аз съм Лани. Докато изучавам български, най-трудното ми е разликите в изразите. Знаете ли, че българските и корейските изрази се различават поради културни и социални различия? Ще говоря за разликите между двата езика, които опознах, докато съм учила български. Първо ще ви разказа за историята на корейски език. За съжаление, много българи ме питаха дали китайският, японският и корейският си приличат. Моят отговор е не. Трите държави говорят напълно различни езици и не се разбират. Китайският изглежда така, а японският изглежда така. Можете ли да разберете разликата? Хангъл е известен под името на Хун Мин Чонгъм през септември 1446 година от края Сежонг. В династията Чусон е имало класове и хората с нисък статус не са можели да научат буквите. Край Сежонг, който съжали за това, създаде азбука, който всеки може лесно да научи. Тази писмена система сега се нарича Хангъл. До сега говорих кратко на историята на Хангъл. Сега, нека да говорим за разликите в изрази. Най-очевидната разлика е в писането. В българска азбука буквите се изписват по реда, но в корейската азбука съгласните и гласните се групират заедно. Например, ако пише здравейте, може да пише така здравейте на български, но на корейски се пише така 안녕하세요. Интересно ли е? Корейска азбука изглежда сложна, но ако я учите, само за един час всеки може да чете. В Корея, когато говорим за майка си, използваме думата ние, ури. Говорим нашата майка, нашата баба и може нашата къща. Защото към 70-80 години корейски семейства живели заедно в една къща. Дядо ми, чичубиците ми и роднините ми живееха в една къща и имах много братя и сестри. Тогава, когато говоря за семейството си, не е само моята майка, тъй като съм майката на сестра ми и също дядо на брат ми. Затова използваме думата ние, ури, за да изразя майка ми и баща ми. Ури 엄마, ури апа. Всъщност това е културен израз, който го няма в България. Ако има такъв културен израз на български, моля да ме уведомите на коментари. Корейският и българският има много граматически разлики. Българският има множествено число, родове, женски род, среден род и други, но на корейския ги няма. Всички глаголи нямат промяна заради местоимения. Имаме множествено число, но самата дума няма промяна като български. Когато има нужда, добавяме като отделната частица. Възрастта е много важна в Корея. Има толкова много нива на уважителни форми. Така че, дори хората, които са срещнали за първия път, често питат за възрастта. Най-често използвани думи са 언니, 오빠, 형, 누나. 언니 и опа се използват от по-млада жена за обръщане към по-възрастен човек. 누나 и 형 се използват, когато по-млад мъж се обръща към по-възрастен човек. Дори е семейство, не можем да се обръщаме с името на по-големия брат и по-голямата сестра. Но някога аз казвам името на моя опа като шега. Ако продължавам да повтаря името му, може би той ще се сърди. Първата разлика, която забелязах, беше когато пих лекарства. На български използваме думата пия,
много е странно да се каже пия лекарства на корейски, 약을 마시다. Защото на корейски казваме ям лекарства. Когато попитах моите приятели, те казаха, че трябва да го пие, защото не го ям с вода. Но казах, че трябва да взима лекарство, така че трябваше да кажа, че ще го ям. Корея е страната, която е базирана на конфуцианство. Затова хората оценяват много учтивостта. Корейският няма промяна на глаголите за местоимения, като български език, но има много видове уважителни форми. Така че, когато каза нещо, ние се използваме думата 괜찮아요, означава добре на български. Както в България, хората се отказват от нещо, използват думата благодаря. 괜찮아요 е да се използва в позитивен смисъл на български. Не съм забелязала, че 괜찮아요 е като корейски изрази за отказване. Един ден бях у приятелката си. Майката й сготви българската храна, толкова вкусно за мен. Наистина бях пълна. Но майката пак ме пита дали искам още. Аз казах добре, за да го откажа учтивно, но тя го разбере, че искам още и ми донесе още храна. По това време за първия път осъзнах, че добре е корейски изрази за отказване. Следващия израз е ходя при лекар. Мисля, че разликата дойде от социалните мрежи, защото в Корея няма личен лекар. Има само за богати. Аз знам, че всички българи има личен лекар. Ето защо мисля, че като казват ще ходя при лекар, защото трябва да ходят при своя лекар, когато са болни. В Корея има много общи болници. Голямата сграда раздели на етаж по различни части. На първия етаж е за резервация. Ако кажете къде сте болни, служителите ще ви информира кой етаж да дойде. Тогава на корейски казваме, че отиваме в болница. 병원에 가요, когато сме болни. Това е другата история. Когато съм ходила при лекар в България, той не ми изписа лекарства, защото не ме болеше толкова сериозно. Беше толкова невероятно. Бях настинала и ходих при лекар. Той просто каза да пия чай с мед. Изведнъж появих съмнения, това рецепта ли е. И аз мога да кажа така. Мисля, че трябва да ме даде някакво лекарство. Според мен, ако не е нещо сериозно, българите смятат, че е по-добре да се оправим сами. Може да има добра имунитет. В Корея има една поговорка: ако е настинал и ходиш в болница, ще се оправиш за една седмица. Но ако не отидеш в болница, ще се оправиш за 7 дни. Значи едно е също. Чувала съм, че в България на времето не е имало много болници, лекари и лекарства, така че дори на бебетата са давали чаша ракия, когато са настинали. Българите, които са свикнали към тази култура, смятат, че няма нужда да ходя при лекар, ако не е толкова сериозно. Корея е толкова лесно да ходи на болница, няма нужда резервация и подобно на България, за да ходи при лекар, трябва да оговори час с лекар по телефона. Тогава корейците ходят при лекар, ако са малко боли. Начинът за броене на числа на корейски е различен от български. Мисля, че е различно при повечето езици. На корейски език има собствената дума за 10 000, ман, но в България са 10 000 като английски. Корея има доста голяма валутна единица. В деня на заснемане 1 лев е 720 вона. Значи 10 лева е 7200 вона и 100 лева е 72 000 вона. Обикновено често използваме големи числа. Все пак трябва да помислим малко по-дълбоко, когато аз говоря за числа.
Днес говорих за разликата между български и корейски изрази. Чрез различни думи успях да разбера разликата от гледната точка на живот с културата между България и Корея. Благодаря ви, че гледахте днешното видео. Моля, оставете коментари с вашето мнение. Ако видеото ви е било интересно и искате още такава видео, моля, харесвайте го и се абонирайте. Чао!